Добро утро и здравейте на всички в този прекрасен неделен ден. Радвам се да сме отново заедно на поредното излъчване на сутрешно кафе с една тема, която а, знам, че ще бъде ценна и интересна. А, отдавна, между другото, подготвях да я направя, но сега дойде момента. Радвам се да сме отново заедно. Поздравления на тези от вас, които са на линия. Добро утро на тези, които стават сега. Добър ден на тези, които са станали като мен доста рано <laughs> днес. А, още ме тресе ентусиазма и вълнението от а, събитието с нощта, което имахме. Наистина. А, Отдавна не съм бил толкова ентусиазиран, така да го кажа. за мен видяхме и доста наистина силни неща, които всеки, който иска естествено да се развива, да използва, защото каквото и да бъде представено на нас като иновации, техники, начин, ако човек не го използва, то как да се случат нещата? Да оставя тук телефона от страни, ще ми е по-лесно да хвърлям поглед и към него. Супер! Виждам, че има хора на линия. Ще се радвам на вашата обратна връзка. Людмила Дамянова пише Добро утро, Краси, поздрави, добро утро и на теб Катина Ангелова, добро утро цело, Йоаким Груев, поздрави и на Йоаким Груев, Напишете от кой град гледате Ще ми е интересно да чета вашите коментари От кой град гледате това Поредно днешно излъчване Та е относно събитието с нощи Направо ще да ми гръмне главата Буквално а, Просто доста, наистина като Блягах особено вечер, доста неща ми минаха през главата и аз искрено вярвам в това нещо, че предстои е едно много силно развитие за всеки един, естествено, който е взел решението, че иска да се развива и да прави голям бизнес. Така или иначе, то, както всяко едно нещо, се зависи най-вече от нас. Дали изграждаме друг бизнес или сме някакъв тип свободна професия, в крайна сметка. Така или иначе от нас се зависи да правим това, което можем да правим, за да случваме ние нещата, а не да чакаме нещо по между другото да се случи. М няма просто, не знам какво да ви разкажа и какво да усете. Между другото, нека тези от вас, които гледате в момента на линия и бяхте на вчерашното събитие, искам с по две изречения, с искате всъщност, но поне с едно-две изречения да споделите своите впечатления от снощи, за да не си мислят хората, че а... Тук нещо съм изперкал, съм <съща> ми и си говоря някакви ентусиазирани неща, които са чурят какво ми става в днешния неделен ден, така че ще се радвам да видя и вашите коментари от хората, които вчера бяхте на това събитие, което имахме. Аз по едно време буквално имам чувство, че ще ми се изгуби гласа. Наистина, наистина много зареждащо, много силно и доста променещо за мен събитие. Вярвам, че ще бъде такова, както казах, за всички партньори, които. А, или всички хора, които ще станат партньори, които естествено искат да влезнат в това общество на MLP предприемачи и искат да тръгнат в тази посока, да се развиват именно с а, всичките видове инструменти и промени и по мотивационната фаст-трак програма, и по. А, продуктови иновации и така нататък, няма да изпадам в детайли, да влизам в подробности, защото не това е целта на днешния лайф, но исках да споделя наистина впечатленията си от а, а с нощи. Ще отворя една малка скоба, да ви кажа моето лично професионално мнение, тъй като новият уред, който бе представен Zeitgard Pro, който е един уред с 4 глави. Това, което ще ви кажа като човек, който е Uh, по професия професионален рехабилитатор с над 10 години опит в тази сфера, uh, не знам дали има подобен уред на пазара като иновация, която съществува, толкова професионално направен, уред 4 в 1, с който човек в домашни условия да си прави супер професионална процедура. По центрове, на всяка река, където съм работил назад във времето, сме работили с най-различни уреди и за пилинг масаж, и за дълбоко тъкане, и за всякакъв вид изчиствания на кожата, и за какво ли не. А, всичките са били професионални уреди, но всеки един си имал неговата специфика спрямо това, което трябва да прави. Така че като човек, който е в този бранш и е запознат, бих казал доста добре с а, а, неща свързани с анти-ейджинга, с всичките видове почистващи процедури, поне тези, които сме правили по студия и така нататък, анти сектора, само да ви кажа, анти сектора, той е изцяло нов сектор извън, извън козметиката, извън здравето, извън личната хигиена, анти-ейджинга е въобще изцяло нова наука, изцяло, изцяло нова индустрия, ако мога така да кажа, изцяло нов сектор, който наистина естествено си има а, и своята таргет група хора, нали? това е напълно нормално, някой ще каже, а мен какво ме интересува този сектор, да бе, теб не те интересува, но има много хора, които ги интересува, нали? така и със здравето някой не се интересува от хранителни добавки, но много хора се интересуват на тази тема. Това, че ти не се интересуваш от този сектор или от този бранш, не означава, че никой не се интересува от хората в света. А, така че добре, е да имаме малко по-широко спектърна представа за нещата, да се опитваме. Не да гледаме само това, което на нас ни харесва. В крайна сметка, каква таргет група хора се обхваща в различните сектори. Така че като човек, който. А, съм изучавал доста на дълбоко, бих казал, сектор свързан с антиейдж, масажи, процедури и всякакви такива неща. Наистина съм доста впечатлен от това, което видях и съм сигурен, че това просто ще бъде едно поредно много мощно стъпало към всеки един, който иска да използва техниката по най-добрия начин за себе си. Иска да направя това отклонение, за да ви дам моята обратна връзка. Момент да погледна какво се случва и с коментарите в чата. Людмила пише Враца, поздрави на Враца. Стефан Стефанов, добро утро от Полски тръмбеж, поздрави на Полски Трамбеж. Людмила пише, събитието беше уникално. Просто аз ви казах, нямам какво да добавя, но за да не си мислите, че тук съм станал по някакъв супер такъв странен начин и си говоря някакви небивалици, затова искам хората, които бяхте на това събитие вчера, просто да споделите и вашата, вашите впечатления, за да видят останалите, че нали, не съм единствено аз този луд, който говори някакви неща. Ицо Благов, добро утро, поздрави на теб, добро утро. Людмила Дамянова, новия продукт е просто топ факт, аз нямам какво да кажа наистина там, просто личи си, че е мислено, личи си, че е мислено в посока развитие, в посока апдейт, в посока инновация, личи си, естествено, че е правено от хора, които са наясно с това какво правят в дадения сектор, професионалисти и така нататък, просто за това, относно бизнеса винаги а, винаги съм се сещал за двата стълба, които казва Ила Мъск за развитието на, на, на всеки един бизнес. Първия стълб е качеството на това, което предлагаш като продукти, стоки, услуги. И тук мисля, че ние сме бетон на ма, толкова здрав бетон, че няма мърдане. А, защото продуктите ги правят специалисти, хора, професионалисти и те са насочени за това да работят. Втория стълб е естествено колко хора знаят за ползите от твоя бизнес и продукти. Това вече зависи от всеки един от нас. Анелия пише привет от Лом Краси, поздрави на теб, привет от Лом Катина Ангелова, грандиозно, мега, яко събитие. Абсолютно. Виждате, че не съм аз единствения луд, който споделя такъв тип неща. Виждате, че имам и други самишленици, <съща> които са били вчера там, с които се видяхме заедно, с прекарахме наистина едни чудесни 5 часа. А, така, Людмила пише за новия фаст трак. Съм просто бездуми, очаквани едно прекрасно бъдеще. Сигурен съм в това нещо и аз. А, uh, наистина, просто мисля от тук да спра събитието за вчера и да започна по темата, но исках да споделя своите впечатления, а, uh, за да не правя отделен лайв специално за това. А, uh, за това исках така с нощи да още да ми поотминат малко бушуващите емоции, защото ако бях пуснал лайв, със сигурност ще да говоря някакви несвързани неща. Исках да преспа, както се казва, да успея да си събера мислите и така да ги uh, сформирам в uh, Нещо, което наистина да споделя като мнение. Така че, истина очаква ни нещо а, супер избухващо. Много пъти са ми питали, ми сега ли е точният момент за стартиране на мрежовия маркетинг. Ще ви кажа, в мрежовия маркетинг има един единствен момент и то е тук и сега. Това е единствения правилен момент. Ако чакаш да дойдат правилните времена или правилния, да се напаснат нещата по правилния начин, както на теб ти е окей да стартираш, ти никога няма да стартираш. Гарантирам ти го на 100%. А, ако човек не стартира тук сега, нали, окей, има хора, които да напред във времето там стартират, защото сега поради една причина не стартирали стартира и така нататък. Но ако човек има намерение да се развива и да стартира, обаче не стартира, защото чака да дойде по-добро време, е да ви кажа по-добрите времена ги създаваш ти за себе си и всеки един за нас. По-добрите времена ни идват е така се събуждаме утре и е по-добро време. Но за хубаво или за лошо, голяма част от хората са свикнали да чакат на някой да им оправи живота, правителство, мъж, жена, шефа, Европейския съюз, да се наредат правилно звездите. Не мога да ги разбера тези хора, но всеки си има възгледи върху своя живот и върху своя начин на Развитие и на бъдеще, аз едно съм разбрал за себе си, няма на кой какво да чакам, ако аз не стана и не си вдигна задника да, да започна да случвам нещата, които да започна да се случват за мен, на кой да чакам по дяволите да ми звънне на вратата и да оправи моят живот, кой ще бъде този сладур, който ще дойде у нас, ще ви звънне и ще каже, много си готин краска, ела да ти оправи живота. Така че това е положението, сега по съществото на темата, да си опия от кафето, второто кафе за днес. тези дни се очаква да бъдат супер динамични. Днес имам един куп неща за вършене лични. А, преди този лайф имах а, стартова работна среща с партньор от Добрич. Мирослав, ако гледаш, поздрави, направихме сутринта стартова работна среща. Лайфа сега, после им разни лични неща, които да свърша. След това оправям багаж, вторник заминаваме за бодрум на тимбилдинг, 8 дена, два автобуса партньори. Просто направо често така, толкова толко ми се тръгва още е, сега след един час, ако може. А, утре един куп неща с, с срещи с четоводители, там документи по разни агенции и така нататък. А, среща имам утре, една доста важна среща също към обяд. Въобще наистина тези дни са ми, но някакси тази цялата динамика, която е покрай мен, това нещо ме държи в кондиция. Поне така съдя по себе си, не знам дали е така за вас. Така че започвам по същество, за да не губя и повече време, за да споделя това, което искам да ви кажа под темата 7. Нива, етапа, както искате може да си ги наречете, седем ключа за изграждане на голяма MLM организация. А, сега веднага да кажа определение за голямо и малко няма. Това е според нашите виждания. За някой едно е голямо, за някой да имаш екип от 200 човека е голям екип, за други да имаш екип от 200 човека не е кой знае какво. Така че, голямо и малко, от сега да кажа, че ние ги виждаме през нашата гледна точка по начина, по който ние ги възприемаме за голямо и малко. А, аз ще ви кажа това, което реално съм следвал като стъпки, къде съзнателно, къде несъзнателно и седнах да ги а, сформирам като седем ключа за развитие на голяма МЛМ организация. Сега те не са. А, как да ви кажа, това, че едно нещо е под номер 5, не означава, че и като важно се е под номер 5. Разбирате ли, просто ми изборил 7 ключа за изграждане на голяма MLM организация. Естествено, за мен, голяма МЛМ организация може да бъде безкрайна. Т. То няма край. Т в крайна сметка ти мога да обхванеш хиляди милиони хора, защото а, когато нещата тръгнат да се развиват, някой казва, ми то един ден ще дойде пренасищане на пазара, такъв ден няма да дойде, повярвайте ми, защото хора, които сега са на 15 години, след 10 години ще са на 25. Хора, които сега са на 20 и се интересуват от гаджета и дискотеки, след 7 години, ако е с две деца женен, ще се интересуват от други неща. Така че, а голямо и малко е, пак казвам, спрямо нашите представи. При мен това, което а, успях да видя като анализ от а, личния кабинет, а, личния бек офис, който имам в компанията, организацията, всички хора, които са а, реално в екипа след мен, нали, там има вече доста организации, там хора, които са а, нали, в менеджерски нива, позиции и така нататък. А, в смисъл има няколко организации, така да го кажа след мен, ако успея да ви го обясня наистина правилно. А, но всичко, което е като екип, като хора, в момента при мен са около 2500 човека. А, това е което видях като статистика в а, личният бекофис. нали Не, не говоря само в България, говоря за 30 държави, 2500 човека, м които, която организация се сформира и част от други организации в последните три години. И ще ви кажа тези седем стъпки, които съм следвал и които съм ги предавал, естествено, и на хората след мен да ги следват, изграждайки техните организации. Голяма част от тях, пак ви казвам, съм ги правил несъзнателно, но просто тук съм ги структурирал, за да ви ги дам на вас, за да успее всеки един, естествено, да ги използва по-правилния начин за себе си, защото аз съм на принципа. Аз съм човек, който страшно много вярва в най-различни неща, в това, че когато правиш доброто, то те се връща стократно, когато правиш нещо зло, то също ти се връща. Така че аз съм на принципа дай за да получиш. Не съм от тези хора, които са кън някой да не разбере някаква моя грандиозна тайна за развитие. Аз тайни нямам. Всеки един, който ме е питал и на база това, което съм сметнал, че е важно като там дадена ситуация, човек да го направи, винаги съм го споделял. А, пък в крайна сметка, нали, съм бил на този принцип. Дай, ма няма значение, ма той не ти е част от екипа, сакън нещо да не разбере. Много важно, голяма работа, колкото не ти е част от екипа. Тя Вселената, там Господ и всичките тези сили ще ти го върне по друг начин, спокойно. Не върнато към теб няма да остане, повярвайте ми, така че това е закон, който харесва ли ни се или не ни харесва, той работи. Сега. Относно по темата 7 ключа за изграждане на голяма MLM организация. Пак казвам, всеки един може да прецени какво е голямо, какво е малко. За някой организация, екип, който имам в момента след себе си от 2500 човека, естествено може да е малък. Малка организация, ако той има организация от примерно 10 000 човека или 50 000 човека, нормално. Но за един, прием, да речем, е нов партньор, който те първа сформира екип, мисля, че 2500 човека не е зле като организация, като екип, като мрежа. Та, относно седемте ключа. Първият ключ за мен е вземи решение да изградиш голям бизнес. Това е основополагащо за твоите действия, за твоите намерения и за това ти да не пробваш бизнеса. Защото, когато вземеш решение, се случва нещо много различно. Когато вземеш решение, че ти ще изградиш голям бизнес, първо абстрахираш се от мнението на другите, трябва да се оперираш от мнението на другите. Второ, ти много добре знаеш на къде си тръгнал, защото си взел това решение, че ще изградиш голям бизнес. Който е с теб супер, ще вървите заедно към пътя. Който не е с теб и не вижда смисъл за себе си, жив и здрав, няма лошо, поддържите си комуникация с тези хора, не си затваряйте вратите към никой. Но първото нещо за мен е човек да вземе решение и да се фокусира... Върху ежедневните действия, не върху резултата. Днес пуснах едно видео в YouTube канала, което е на тема Забравете за парите в мрежовия маркетинг. Ще ви кажа защо. Знам, и разбирам прекрасно, както аз, така и всеки един предполагам от вас е стартирал да има повече пари, следователно да си позволява различни неща, да има по-различен стандарт на живот, да има по-добро бъдеще за семейството, за всички хора, които обича покрай него, да е сплатени сметки, да не се притеснява, защото парите ни дават много-много други неща. Но, какво имам в предвид, ако човек се фокусира в парите, ще ви кажа какво става. Има хора, които избухва като фойерверка, Стига нива, печели и там стига доходи, примерно 500 лева на месец, 1000 лева на месец по тази Fast Track програма, която е мотивационната при нас. Случват се някакви сатресения, неща, изведнъж не взима 1000 лева, пада долу на 200 лева, защото има някакви сатресения относно бизнеса и човек си казва, ами, затова ли се бъхтя цял месец? Затова ви казвам, забравете за парите в мрежовия маркетинг. Те ще дойдат. За мен е фокуса, който човек трябва да има, е в уменията в изграждането на умения, това да бъде професионалист и най-вече да вземе решение да изгради голям бизнес. Вземете ли веднъж такова решение? Да, отнема период от време. Тогава през всичките ситуации, които имате по пътя, вие ще минавате без никакъв проблем. Ма някой партньор се отказал, а вие сте залагали големи надежди на него. Друго нещо е да не се влюбваш в потенциала на човек, защото винаги има ситуации, които могат да ни влияят в крайна сметка ние нямаме силата да влияеме на човека от среща по начина по който ние искаме. Въпросът е човека дали иска и каква ситуация той има. но взимането на решение наистина е един от основните ключове за това вие да отключите тази врата към изграждане на голяма MLM организация. Ако не сме взели решение, че ние ще изградим голям бизнес, как по дяволите очакваме да изградим голяма MLM организация? Как? Как да изградиме, като ние не сме взели това решение? Като че пробваме бизнеса през пръсти, като на втория месец си кажеме е, краска, аз пробвах тук, казах на пет човека, той и бизнес при мен не работи. Абсолютно си прав, не работи, защото го пробва. Ела го пробвай по моят начин. Ма ще го пробваш по моят начин година, година и половина, две, не два месеца. Защото за, искам да ми кажете за два месеца какво може да стане. Детели може да отгледаш? Традиционен бизнес ли може да развиеш? какво може да се научиш да правиш перфектно за два месеца. Така че първото основно нещо, първият основен ключ е вземи решение. Тогава всички малки сладки ситуации, които имате по пътя, ще ги минавате без проблем. Ако не си взел решение да изградиш голям бизнес, всяко малко камъче по пътя, всяка една тревичка, която е под формата на дадена ситуация, през която трябва да преминете ще ви се струва като изкачване на Еверес. Гарантирано. Просто, защото не сме взели това решение. А, така че, наистина, за мен това е първото основно, основополагащо нещо в нашия бизнес. Човек да вземе решение. Второто нещо е да научиме закона за големите числа. Какво е закона за големите числа? Това е втория ключ. Сега ще си споделя екрана, за да успея да ви нарисувам това, което имам в предвид. Само да погледна към камерата, дали се вижда. Да. Закона за големите числа го гласи следното нещо. Ако за една година разговаряш с хиляда човека, хиляда кандидата, хиляда човека, на които да се обадиш, какво се връзва? Трима човека на ден, средно горе, дало, там някъде трима човека на ден, примерно. Хиляда човека на година. Сега някой ще каже, ама не познавам толкова хора. Окей, запознай се. И аз не познавах толкова хора, ми запознай се. В днешно време в един супер социален бизнес, който имаме, мрежовия маркетинг, и аз съдя по себе си, защото аз бях изпаднал в този капан, ми краси ти няма на кой да кажеш, и седиш и си кажеш, ми да, няма на кой да кажа, и бизнесът затова не се развива. И в един момент си казах, краси я се стегниве. Ти осъзнаваш ти колко е налудничево всичко? Няма на кой да кажеш, в бизнес, който е супер социален. И намери, ми не познавам никой, ми запознай се. Ми как да се запознавам? И работи с техники за работа, виж какво правят лидерите, наставниците, с които работиш. Позвай социални мрежи, комуникирай с хората, запознавай се от хора с различни градове и държави и така нататък. Да. Хиляда разговора на година. От тези хиляда разговора, Средно, това е статистика, не всеки път естествено е такава, но това е средна статистика, тези 1000 разговора ще излезнат 350 срещи. 350 човека ще им покажете бизнеса или продуктите. 350 човека ще дойдат на презентация. Онлайн, офлайн, жива презентация, лична среща, 350 човека. Тоест около 700 човека, 650 човека ще ви откажат още по телефона и няма да искат да дойдат на презентация. И това е важно да го разбираме. Важно е да знаем закона за големите числа и когато утре 5 човека ви откажат по телефона, да не казваме на нашия наставник, ми аз мисля да се откажа, защото пет човека ми отказаха. Ало, 650 човека на година ще ти откажат. Ако си взел решение да правиш голям бизнес и голяма организация, тази малка ситуация няма да ти влияе. Какво значи, отказали са? Ми отказали сте и какво? какво означава, че няма хора, които да искат ли? Хиляда разговори. 350 срещи, от които излизат 50 нови партньора на година. Лични твои нови партньора. От които 50 нови партньора статистически излизат 3-5 ключови партньора, с които да изградите голям екип. Не, че. Тези не са важни, напротив, но от тези 50 човека ще има клиенти, хора, които си пазаруват за себе си и друго не ги интересува и това е супер. В крайна сметка в една организация има много хора, тя е пъстра от всякъде от към хора. Ще има хоби партньори, хора, които от време на време нещо правят, когато има кеф от време на време нищо не правят. Ще има продавачи хора, които чат пат стартират някой, но най-вече говорят за продукта, не за бизнеса, стартират някой от към продукта и естествено ще има ключови партньори. Ключовите партньори са хора, които те ви звънят на вас всеки ден. Вие не трябва да им казвате имаме утре онлайн обучение. Влез много е важно. Той знае, че има онлайн обучение. Той е първи влезнал на Zoom. Той знае, че сряда има семинар. Той е един час преди семинара в залата, пи кафе и тръпне ентусиазиран за семинара. Това е ключовия партньор. Той всеки ден ви звъни или през ден за три странни разговори, продуктови партита, кога какво ще сформирате, с кой ще се видите, с кой ще те свърже, къде, кой, как да стартира. Това е човек, който ви къса телефона от звънене. Пожелавам ви да имате повече такива хора. Турмозете наставниците си, ако сте такъв човек. Турмозете наставника си на Макс. Няма никакъв проблем за него. Това е ключовия партньор. Това са тези 3-5 човека. Естествено, всички хора са ценни, защото един човек, който ви е клиент и е потребител на продукта, това не означава, че след 3 месеца няма да вземе решение да стане ключов партньор. Аз години наред бях и все още естествено съм клиент и хоби партньор. Години наред бях хоби партньор. Правя днеска две срещи, 5 месеца не правя нищо. Това не е правене на бизнес. В момента в който взех решение да стана ключов партньор и научих закона за големите числа, ето този закон, нещата взеха да се променят драстично за последните 3 години. Ще ви кажа 2020, 2020, ако не се бъркам, статистиката, защото тогава горе да започна да си вода статистика като разговори, мисля, че бяха над 1000 разговора на година. Не съм сигурен точно колко трябва да видят ефтера, а, колко съм ги записал. Над хиляда са разговора на година. Не съм ги отсял като срещи колко съм правил онлайн и офлайн, но имам 50 лични партньора за 2020 от тези 50 лични партньора до ден днешен има хора, с които работиме заедно. От тези 50 лични партньора има хора, които имаха първа и последна поръчка. Има хора, които се отказаха на втория месец, има хора, които до ден днешен са потребители. Има хора, които до ден днешен, когато има е кеф нещо правят, когато има е кеф нищо не правят. И това е нормално, разбирате ли, искам да разберете статистически процеса, какъв е. А не когато някой ни стартира, ние да, се, ние да го караме на сила, той да бъде ключов партньор. Не. Въпросът е той какво иска. И както виждате, човек може да се сменя статуса. Така че, фокуса е тук. И ако това нещо го насложите, 50 лични партньора, ако го насложите за период 3, 5, 7 години, искам да ви сметнете колко партньора са. Защото нашия бизнес се строи е една организация, голяма организация, която е темата. Тя се строи дългосрочно. Нашия бизнес не е. О, не мога ли утре да стана милионер? Не знам, сигурно можеш, мама си сбъркал бизнеса. <съща> Най-вероятно няма да стане утре. Тя се строи дългосрочно, разберете. Трябва да имаме визията в дългосрочен план. Година по година, месец по месец цялото това наслагване и цялото това натрупване, което става. Това е много важно да го разбираме. Вторият ключ е да знаеме закона за големите числа. Не да го чуеме сега, не да го знаеме какво е на теория, да го разбираме. И когато утре ви откаже някой по телефона или някой партньор ви стартира и на третия ден реши да се откаже, да не изпадаме в нокдаун. И да не сме на изкуствено дишане после две седмици на да се чуди, да ни слага дефибрилатор, да ни дига. Защото сме изпаднали в... Защото сме залагали много надежди на дадения партньор, обаче той си има човека някакви други неща на главата и въобще не го ви интересува вие какви надежди сте залагали на него. Понеже той е независим партньор и може да прави каквото си иска. Така че това е вторият ключ за изграждане на голяма MLM организация. Научи закона за големите числа и го прилагай. За 2020 ви казах 50 лични партньора, за 2021 са 40 лични партньора на година. По-малко са от 2020, но пък не са 4. 40 са, което има някакъв баланс. Сега тази година, като мине, ще видим, но горе-долу идеята е, в крайна сметка, ти да имаш едни 3-5 лични нови партньора на месец. Да, ще има месеци, къде ще имаш един или нула нови партньора. Ще има месеци, къде ще имаш 5-6 нови партньора. Всеки път е различно, нали? не знаеме. Но средно, горе-долу, там някъде на годишна база да вървят нещата. И когато това нещо се случи за дълъг период от време, в крайна сметка, при нас, както казах, бизнесът работи с натрупване. Не работи е така. На добри намерения. Вторият ключ научи закона за големите числа. Трето, спонсорирай всеки ден. Сега, какво значи да спонсорираш всеки ден? Да информираш хората за ползите от твоя бизнес и продукти всеки ден. Защото, както казва Илон Мъск, затова ви го цитирах в началото, всеки бизнес има два стълба. Първият е качеството на това, което предлагаш. Слава богу, в мрежовия маркетинг, както в нашата компания, така и във всяка една Компания, която се е доказала на пазара, аз уважавам страшно много всички компании и след като една компания се е утвърдила има хора, които и харесват дадената компания и ползват дадените неща, значи всичко е супер. Така че а, първият стълб е това, което човек предлага като а, услуги, качество и тканатата. Вторият стълб е колко хора знаят за ползите от това, което ти имаш като продукти, бизнес, а, стоки, услуги и тканатата. Колко човека са информирани за ползите, които ти правиш? И за това, което изграждаш? Не кой знае. Няма никакво значение кой знае. Дали знае човекът Хикс, който е си залагал много голям потенциал на него, или знаят тези хиляда човека на година. Разбирате ли? Въпросът е колко хора, количеството хора, колко хора знаят. И за супер ангажирани хора, през първата една година поне. А, това, което казвам на всеки един нов партньор, с който работиме, е прави следното нещо. Всеки ден, всеки ден, споделяй на един човек за бизнеса и на един човек за продуктите. Само на по един човек. Не казвам днес да споделяш на 10. Един човек за бизнеса, един човек за продуктите. Супер ангажиран човек си, заедци, си, разбирам те напълно. Жена, две деца, куче, копка, две работи, ангажименти, там, пуши ти главата. Разбирам. Няма проблем. Затова прави тези малки действия, но за дълъг период от време. Само на един човек споделяй на ден, за бизнес и на един човек за продуктите. Колко стават на година? Я може ли някой да ги сметне веднага в чата? 365 и 365? Мисля, че не е никак малко на годишна база. По един човек на ден. И какво ще стане, ако всеки ден споделяш на един човек за продуктите? 365 човека на година, ако разбират за ползите от продуктите от твоя бизнес, какво ще стане според теб? Би ли имало едни 10, 15, 20 човека, които биха искали да ползват продукта? За мен би имало логика да има от 365 човека, горе долу толкова, които да ползват продукта. Ако споделяш на един човек за бизнеса, от 365 човека, които ще научат за бизнеса от теб, от ползите на твоя бизнес, има ли логика 10, 15, 20 човека от тези 365 в крайна сметка да решат кой да пробва бизнеса, кой да стартира по-осъзнато, кой да стартира по-целенасочено, кой да види така какво и как ще може да направи през първите месеци. Нали? Всякакви хора има. Но има логика, така че трето спонсорирай всеки ден, информирай хората всеки ден. Това е третия ключ. Ще погледна към чата да видя какво се случва. Добре, виждам, че имаха. Окей, Милена, пише поздрави от Байлово. Поздрави на Байлово и на теб. Радвам се, че си на линия и гледаш. Четвъртият ключ е изгради навици. Навици. Четири основни умения. Тук имаме четири основни умения, които искам да споделя с вас, които за мен е добре човек да ги изгради поне през първата една година. Говоря образно казано, защото а, за мен няма логика човек да стартира, да иска нещо да прави на втория месец да каже, ами то при мен не работи. Извинявай за два месеца, какво искаш да направиш? Та, през първата една година, изграждане на навици. Четири основни навика. Пак повтаряме, четвъртият ключ изграждане на навици, който има четири основни навика. Първият навик е ползвай ежедневно продуктите на своята компания най-различни продукти. Ползвай всеки месец смене и ползвай различни неща. Защо? За да имаш усещането с различни продукти, за да имаш история с продуктите, с които ползваш. Защото историите са силни, историите са мощни, историята е нещо лично. Когато говориш с един човек и когато един човек те пита на темата продукти, да, винаги можеш да му пратиш информация, която да си прочете, но е много силно, когато разкажеш история твоя лична с продукта. Що пиеш тази хранителна добавка? алоевера, вера, гел или някаква друга ли е? Защо ползваш алое, вера, бокс, аптечка, както я наричаме при нас или някакъв друг продукт? Защо я ползваш? Какви ползи си видял за себе си? Каква е твоята история с продукта? Каква, по този начин изграждаме и увереност в продукта, защото... Затова ви казах, че човек може да сменя статусите на партньор, защото ако един партньор е потребител месеци или години наред... В момента, в който реши да прави бизнеса, този човек не може да го бутнете. Той има увереността, толкова силна увереност в продукта, че там няма какво да му обяснявате. Той е ползвал сумата и неща, видял е как продуктите работят нали, спрямо неговото семейство, деца и така нататък. Така че първото, първият навик и първото нещо, което трябва да изградиме е ползвайте ежедневно продуктите на компанията. Второто умение, което човек е важно да изгради, то е вързано с третия ключ е, както казахме, споделяй на един човек на ден за бизнеса. Третото умение е споделяй на, на един човек на ден за продуктите. И четвъртото умение е да изградиш именно умения на професионализъм в този бизнес. Какво означава да изградиш умения? Сега, тук ще дам няколко примера, защото хората сме различни. Давам ви пример. Ако сте човек като мен, който е супер затворен интроверт и комуникираше на времето с 5 човека на кръст и не се интересуваше с 6 да се запознае, искате да излезете от тази, искате да щупите тези окови и да почнете да комуникирате с други хора, отидете в първата книжарница, купете си книги за комуникация, изучете ги, изчетете ги, ги прилагайте на практика. Ако искате да се научите да продавате повече и да промотирате себе си, бизнеса, продуктите, това, което предлагате, отидете в първата книжаренца, купете 10, 15, 20 книги за продажби, изучете ги и ги прилагайте на практика. И естествено, вижте вашия наставник как е изградил тези умения. Ако сте човек, който иска да изгради умението да достига до голямо количество хора и да комуникира с други хора, ми попитайте вашия наставник как го е направил. Вижте, такъв е неговия опит. Ако искате да изградите, както казах, умението да продавате, дали са продукти, стоки, услуги, себе си, бизнеса, там някакви неща, които да ам, така или иначе правиме, така или иначе продаваме, защото всички сме в бизнес с продажби, най-малкото, както винаги съм казал, човек продава 8 часа на ден от времето си, нали, ходейки на работа или знания, които има, ако е в различна сфера, за болекар, адвокат, ще и така нататък. Но Питайте вашия наставник как е изградил умението на продаване, как продава, промотира събитията, как е, представя бизнеса, как представя продуктите, как е, се свързва с хората. Защото това да си изградиш поток от кандидати, разберете, това е умение. Това не е така ми е било описано. Аз в началото, знаете ли, имах една, а, едно ограничаващо вярване, което вярвах, че само хора, които са с много контакти, комуникативни, имат успех в този бизнес. И понеже аз не бях такъв, си казах ми, Красимир, ти какъв успех очакваш да постигнеш тук? И разбрах, че това колко хора познаваш, няма никакво значение, защото а дори да познаваш малък кръг хора, ако ти изградиш умението да достигаш до други хора, да се запознаваш и да се свързваш с тях, какво значение има сега колко човека познаваш? Но това е умение, разберете. Това е умение. Това не е ми аз познавам 100 човека, ако те не искат край, значи бизнеса при мен не става. Ми запознай се с нови 100, с нови 100, с нови 100, с нови 100, с нови 100. Запознай се с по 3 човека на ден, с по 5 човека на ден. Завързвайте отношения, говорете. Ние сме, аз пак ви казвам, в един супер социален бизнес като нашия. Не знам как има хора, защото аз бях в това число и си казах, ми няма на кое да кажа, а Красимире, как няма на кое да кажеш, в един такъв социален бизнес, и запиши се на фитнес, запиши се на английски, ходи на танци, отиди, купи си куче, ходи в парка да го разхождаш, влез в обкръжение от такива хора. Влез в такива среди и се запознавай, и комуникирай, и какво значи нямам на кой да кажа. В супер социален бизнес. А ние сме социални същества в крайна сметка. Така че четвъртия ключ е изгради навици. Петият ключ е използвай събития. Събитията са много мощен и много силен инструмент. Специално ще направя обучение, между другото, за работа с събития. Подготвил съм някои неща, които ще споделя, но събитията са много мощен и много силен инструмент, който дава много сериозен тласък на вашия бизнес. Събитията са супер, как да кажа, супер мощно гориво, което вкарвате в своя автомобил. Ще ви дам пример. Ако ти. А, ето, вчера имахме такова събитие. Голямо събитие на компанията, но за мен е всички събития са големи. Дали е на компанията, дали е онлайн обучение, дали е брифинг с вашия наставник, дали е семинар в зала за бизнес или продуктово парти. Все е събитие. Важно е да не ги разграничаваме. Кое е по-ценно от друго, за мен е всички са ценни. Въпросът е да знам как да ги използваме. Давам и пример с семинар, защото, примерно, ако има всеки месец по един семинар, нали е най движещо, така да го кажа, в бизнеса. Говорим, нали, бизнес семинар. Вижте къде трябва да е фокуса. Въпроса не е ти дали ще си на този семинар. Ако ти си взел първият ключ, решение да изградиш голям бизнес, ти ще бъдеш на семинара. Ти ще бъдеш на семинара. Окей, ти си на семинара. Въпросът е, в началото си сам, разбирам, нов партньор, няма екип, така нормално те първа започва да изгражда нещата. Окей, супер. От там нататък въпросът е колко човека след теб ще бъдат на следващите семинари. Колко партньори, колко кандидата. Защото ако ти първия път си сам на семинар, супер, така се е случило, няма проблем. Ако следващия месец си с 10 партньора на семинар, ако другия месец сте тези 10 партньора с по няколко техни партньора или кандидата на семинар, дори да не са партньори, с 10 техни приятели да са дошли да чуят повече неща за бизнеса, вие вече използвате този лост на събитията, вече използвате този мощен инструмент, разбирате ли? Въпросът не е ти дали ще си там. Ако ти си взел решение да развиеш бизнеса, ти ще бъдеш там. Фокусът е колко повече хора в моят екип, партньори и кандидати, хора, които не са част от екипа, ще бъдат на семинара и ще ги вкарам в залата, за да се запознават с повече информация за бизнес и с продуктите, ако искат, не на сила. Нали? Не дърпаме никой на сила да идва където и да било, ако човека не иска. Но вижте, едно е да поканеш 20 човека на семинари да дойдат 5 или там 7, друго е да поканиш 5 и да дойде 1 или нула. Пак е статистика. Така че използвайте събития. Ако в твоя град няма събитие, ако си в град, в който в момента няма регулярни месечни събития, бъди ти причината да има събитие. Аз много пет съм го казал. Ето, имах а, а, имах разговор, мисля, че беше януари на TeamBiлдинга в Велико Търно с екипа в района на Търново-горна Оряховица Лясковец. Говорихме с партньори на кафе. Не помня кой там някой ме пита, а ми кога ще има семинар в Търново? И аз им казах, ми сформирайте екип от 10 човека, ще доръща, ще направим семинар в Търново. Сформираха екип и март месец направихме семинар в Търново. После ходихме в Русе, в Пазарджик. Ако си в град, който няма месечни семинари и искаш да има, бъди ти причината да има. Направи екип от. 5 човека партньори, 10 човека партньори, всеки там една част от тях ще имат по един-двама партньора следващия месец, така нататък. Ще станете групичка от 10-15 партньора, по един човек да си поканите. Ето ви зала от 30 човека. Прекрасно за началото на семинар в даден град. Нека да е 20 човека залата. Окей, нека да не. Някой ще каже, е, тук сега прекаляваш 30 човека, макар че какво да прекаляваш. Ако имаш 10 човека партньори, 5 лични и те имат по един партньор, 10 партньора след теб, по един човек средно си покани, всеки имайте ги 20 човека, така че използвайте събитията, това е много мощен лост и инструмент във вашия бизнес моят фокус, това което даде отражение при мен, заедно с хората с които работиме, Гергана Борисова Радостин Тасков, Давид Златинов фокусът винаги на времето преди ни е бил има ли събития, както и до ден днешен но ви казвам какво даде резултат при мен има ли събития, няма значение какво е максимум хора в залата Борили сме се с зъби и ногти за билети, за да има още един човек повече в тази зала от твой екип. Звъниш по други лидери, имаш ли свободни билети, нямам, дай там, тук на мен, ако ти изпадна, трябват ми три, трябват ми пет, друг ден някой друг поискал, след два дена още търсиш, звъниш, защото знаеш каква е тази сила, да вкараш максимално голям процент от хората в залата в твой екип. Отново процентно съотношение ще се отсеят тези, които нещо може да ги провокира да вземат решение да правят бизнес. Така че петият ключ е използвай събития. Шестият ключ е мултиплицирай, мултиплицирай, мултиплицирай. Какво имам в предвид? Няма значение какво работи за теб. Има значение какво се мултиплицира правилно в екипа след теб. Няма значение какво правилно работи за теб. Ако това нещо не се мултиплицира в екипа след теб, как да изградиш бизнеса и екипа? Да, ми пример, ако ти си най-добрият презентатор, говорител, убеждач, познаваш продуктите, презентираш, знаеш маркетинга до милимунда, отваряш презентации, книжки, всичко показваш, презентираш по слайдове, и си най-добрия презентатор. А ако няма човек, който да научиш да повтори твоите действия в нашия бизнес, никакво значение няма, ти какво знаеш. Защото ти ще имаш някакви нови партньори, които не могат да мултиплицират твоите действия през тях в техният екип. Те не могат да направят последващия процес. И какво като ние сме най-големите презентатори. Какво от това? Гледах едно обучение, което много ми хареса. И там се казваше, мрежовия маркетинг е да научиш, да, да научиш голяма група хора да правят малки прости неща за постоянен период от време. Това е мултипликацията в бизнеса. По някой път ние прекалено много усложняваме целият процес. Сега тук ризата измачкана ли ми е? В колко часа точно да бъда в кафето? На коя маса да седна? ми ако осветлението не е много добро? И в колко часа е най-подходящо да звънна на кандидат? Кога? са някакви неща. Бе, просто правете това, което трябва да правите. Просто правете действията. И за това, примерно, ние сме избрали да работим с видеопрезентация на бизнеса и на продуктите, както и много. Екипи, включително много компании, използват видеопрезентацията. Знаете ли защо? Ми защото е мултиплицируемо в екипа и всеки един може да натисне копчето и да пусне една видеопрезентация на бизнеса и на продуктите и да пита човека от среща. Добър ден, ето видеопрезентацията, гледаме на бизнеса, харесва ли ти? Ами не, супер лек ден. Да, звучи интересно. Чудесно. Искаш ли да получиш повече информация? Всеки може да пусне една видеопрезентация, разбирате ли. Затова е важна тази мултипликация, защото тя може да бъде в екипа както правилна, така и неправилна. Така че мултиплицирането е шестият ключ за изграждането на голяма MLM организация. Защото ако ти стартираш 10 човека на месец и си супер добър а, в това нещо да спонсорираш нови партньори, колко човека научи в твой екип да го правят и да имат по 10 нови партньори? Вие представяте ли си да имате 10 човека, които да имат по 10 нови партньора на месец? Знаете ли за какъв мащаб става въпрос за изграждане във времето? Така че мултипликацията е основно нещо. Някой път това, че ние се опитваме да бъдем перфекционисти и да покажем колко много знаем, това пречи на нашия бизнес. Важно е да знаем с какви инструменти да работим и каква информация да пратим на човек не е нужно да знаеме точно как, колко съставки има алоето, какви билки вътре има, какви плантации се обработва, на каква температура на въздуха. Кой, го Кой кандидат го интересува това нещо? И, и, по някой път, за да покажем колко много знаем, аз съм съдил и по себе си, на лична среща с човек, правил съм си експеримент с мен, на, на телефона съм си записвал на рекордер самата среща, разговора с човека от среща и после като я анализирам вкъщи, съм се хващал за глата и си казвам, Красимире, какви неща говориш ти, нормален ли си? Ма да покажем колко много знаеме за маркетинга, бонус, дълбочина, ширина, лидерски бонус, не знам какъв бонус. Чакайте бе, той човек въобще още не знае къде се намира, ние го заливаме с 5 тона информация. Която той не може да поеме. И знаете ли, в такъв момент човекът какво си казва, когато ние се стремим да сме перфекционисти и да залееме човека с информация и да покажем колко много знаем и сме наясно? Човека казва, краска, звучи супер, но аз нямам това време да науча цялата тази информация, която току-що ми каза. И е прав. Факт. Прав е, няма това време. Аз не мога да говоря като тебе аз нямам времето да гледам толкова обучения, видеа и да чета толкова книги и всичко това нещо, което сега ми го казваш, да го науча, да го знам и да го казвам нататъка. И е така. Затова е важно да хванем инструмент и да го покажем. А, интересуваме да разбера повече за алоето. Окей, аз ще ти кажа моите впечатления и защо аз го пия. Заповядай допълнителна информация да си изгледаш видео от лекар. За маркетинга, за бизнеса. Окей, аз ще ти кажа моите впечатления. Защо го правя и каква е моята история с бизнеса или с продукта. Но ще хва, или ще покана на семинара, ако имаме, или ще хвана запис от някой вебинар и ще ти го дам да си го изгледаш. Ще ти кажа, ето заповяда, изгледай си повече информация, ще се чувам след два дена да ми кажеш мнението си. Колкото повече се фокусираме и знаеме какви инструменти да използваме и да а, даваме на хората да гледат толкова по-добре, отколкото ние да се да бъдеме тези перфекционисти във всичко, защото това не можем да го мултиплицираме в екипа след нас. Не можем да искаме от хората да бъдат перфекционисти и да бъдат някакви супер тотални гига хибер експерти. Това, което можем е да мултиплицираме човек да работи с видеопрезентация, да пусне едно видео и човек отреща да каже им интерес, нямам интерес. Ако има интерес и иска допълнителна информация, просто да знаеме каква допълнителна информация да му пратиме, къде да намери информация за продукта, къде да намери информация за бизнеса. След два дни да питаме човека какво си е решил и до там и той да си каже. Шестият ключ е мултипликация. Седмият ключ е да имаме цел и по-скоро мисия за мен има три вида цели. Това е три месечна цел. 90 дневна цел. Защото наистина не мога да си го обясня, но така работи нашия бизнес. Това, което правиш през следващите три месеца, ще даде отражение напред във времето. Това, което правиш днес, ще даде отражение след 3 месеца. Три месечните цели са този период 90 дневните, които ние да си поставяме, защото имат достатъчно време малка цел, нали, такава, която можем да си представим, че има как да я постигнем с начина на работа през тези 3 месеца. 90 дневна цел, 3 месечна цел, другата трябва да е годишна цел, годишната цел приема да ни е разделена на цели, 3 месечни цели, 4 цели по 3 месеца, 12 месеца, годишна цел, 3 месечна цел, Краткосрочна годишна цел, дългосрочна, т.е. средносрочна годишна цел и дългосрочна, трябва да ни е целта за мен, поне каква ти е целта, какъв живот да имаш след 20 години, след 30 години, след 15 години, след 10 години. Това трябва да ни е. А, каква е мисията в живота, която човек иска да има? Защо прави мрежовия маркетинг? Защо са ти нужни повече доходи? Какво искаш да правиш с тях? Какво? Къд, къде? как ще ги използваш? Да, ми пример. Има, имам пример един приятел, който е голям фен, чисто любителски. вкъщи има супер професионално оборудване, там музика, колони, пултове, не знам какво. Не е диджей, нали, не работи диджей, но е супер голям любител на тази тема. И той иска да си прави звукозаписно студио. Не е партньор в мрежовия маркетинг, но ето, ако има такава мечта и мисия, парите от бизнеса, които изкарваш напред във времето, говоря за големите доходи, инвестири ги, направи си Кефа, направи си звукозаписно студио. Ако искаш да пишеш книга, напиши книга. Ако искаш да ходиш по света да правиш семинари, ходи по света, прави семинари. А, не знам, ако има някакво нещо друго, което човек иска да направи, използвайте лоста на мрежовия маркетинг, доходите, които идват, нали? защото ние няма да ги затваряме в буркани и да ги държиме в мазето. Инвестирайте ги някъде, ако искаш да правиш салони за красота в цяла България или нещо. Прави, ползвай го този инструмент който имаш, или нещо друго. Ето ще ви дам пример. Един от хората, които страшно много уважавам и ми е променил начин на мислене, президент в компанията Генри Хердман, Руснак, за две години, даже мисля, че абе, не знам, година или две става президент, най-бързия президент в историята на компанията. Говориме за някой, ако не му е ясно, президент означава при нас човек, който изкарва 50 000 евро на месец, ама всеки месец. Този човек, момента е учител по философия в училище. Завърши. Влезе, завърши а, философия там, не знам кой университет в Русия и в момента е преподавател по философия, защото това му харесва да прави, това му е мисията, обича да е сред деца, обича да ги обучава, нали сеща, че той не ходи на училище заради заплатата и не разчита на заплатата си от училище. Човек, който е с 50 000 евро доход на месец. Избрал да стане учител. И в момента ходи, преподава на деца, философия и си е учител. Така че, много е важно да имаме цел, мисия, защото това са неща, които са като фар пред нас, който свети които и посока към която ние се движиме. Когато имаш цел, когато имаш мисия, ти дори, вижте, дори никой друг да не вярва в теб и в това, което правиш. Ма никой да не те подкрепи и да не вярва. Ако ти вярваш че това е твоя път, че, че това е нещо, чрез което ще изградиш наистина живота си. Един а, пълноценен живот, дет се казва, да не те интересува кое колко струва, а, ще дигат ли цената или няма да дигат. Просто до такава степен да си си седнал на масраха, както се казва, че да не те интересува въобще каква ще е цената на тока зимата. Какво значение имате? Си имаш достатъчно добре си изградил нещата. А, по този начин, крайна сметка. Вярвайки в себе си и в това, което правиш, няма никакво значение кой друг вярва в теб. Въпросът е ти да вярваш в себе си. Затова а, няма да навлизам в детайли, но едно от най-важните неща за мен е да се потопиме в средата от хора, които са избрали като нас да се развиват. А, партньори, наставници, лидери, менеджери, хора, които да сме в такъв тип общество, защото ние почваме да попиваме от тази среда, започваме да сме сред единомишленици хора, които са поели по техния си път в компанията, в бизнеса и така нататък. Така че това са седемте ключа за изграждане на голяма MLM организация. Вземи решение, че ще изградиш голям бизнес. Втория ключ научи закона за големите числа. Спонсорирай всеки ден. Изгради навици, четири основни навика, ползвай продуктите всеки ден, споделя на един човек на ден за бизнес, споделя на един човек на ден за продуктите, изгради, навици, изгради навиците на професионалистите в мрежовия маркетинг комуникация, как да продаваш по-добре, как да промотираш по-добре събития. Нали? Те много навици могат да бъдат. Вижте, най-важното за мен е човек да види кое кои са неговите слаби страни и да ги направи силни. А това, което му е негова силна страна, да я развие още повече. А, използвай събития. Петия ключ. Използвай събития. И шестият ключ е имай цел и мисия. Това беше лайфа от сутрешно кафе днес, в неделя. Ще погледна какво се случва с коментарите в чата. Таня Танева, добро утро от София, супер, поздрави на София. Юлиана Попова, привет от Провадия, поздрави на Провадия. Ще се радвам тези от вас, които гледат на запис. Може да напишете, че сте го гледали на запис с излъчването, от кой град гледате. Може да споделите неща по темата, ако искате, разбира се. Това беше нещото излъчване от мен. Радвам се, че бяхме заедно. Оставям ви, защото предстои да започна да си оправям багажа за бодрум, а нямам никакво търпение. Така че оставям ви, пожелавам ви един прекрасен ден, много успешна неделя, успешна нова седмица, която предстои отутре. Пожелавам ви наистина да хванете здраво живота в ръцете си, да вземете решение, да използват тези 7 ключа за изграждане на голяма MLM организация. А, ключове, които, аз пак ви казвам, къде съзнателно, къде несъзнателно съм ползвал. Въпросът е, че сега седнах от доста време, исках да ги споделя с вас, структурира ги, за да мога най-пълноценно да обясня и да предам това, което а, в крайна сметка исках така или иначе да споделя, защото знам, че може на един човек да са били ценни и да ги използва, но знам, дори да не е част дори да не е стартирал още в бизнеса, дори те първа да стартира и да прохожда, няма значение. Дори да не го познам лично човека, използвайки ги, имайки резултат, знам, че един ден ще си каже Благодаря му на този сладур, че сподели тези неща, които използвах. Радвам се някой ден да се запозная с него и да му благодаря лично на този красив мир гълбач. Ще гум се, но това е факт. Така че наистина за мен беше изключително удоволствие да споделя тези 7 ключа за изграждане на голяма MLM организация. Ползвайте ги, коментирайте ги с вашите си наставници, с вашия си начин на живот, с всичките видове ангажименти, които имате. Работят перфектно и 7-те, но трябва да се използват и 7-те на куп. Не може да използваш един от всичките 7. Няма как да стане с един. Трябва да ги използваш и 7-те, за да може да се сформира наистина един голям екип. Ще видите как те започне доста системно да ви нараства екипа и организацията, използвайки тези седем ключа. А, просто защото така се случи не просто при мен, така се случи и при много други лидери, с които работиме заедно, наблюдавайки естествено и комуникирайки с тях начина на работа, който те също прилагат. Те до голяма степен използват същите тези принципи, същите тези седем ключа за изграждането на голяма организация. Благодаря ви още веднъж. Хубава неделя! Прекрасна нова седмица и много, много успехи ви пожелавам. Хубав ден, до скоро. Чао!